Здравейте! Тук ще ходих в мола и сега ще ви покажа какво съм си купила оттам. Също и блузата ми от I'm just a girl. Нека да започваме. Първото нещо и съответно заради това нещо отидох в мола, но се тая. От резерв са ето тези обувки, които са от резерв и според мен са мега яки. Даже пише резерв тук. И заради това отидох в мола. И да, иначе трябваше да бъде това нещо шопинг. Не гледайте това. Трябваше да бъде нещо като шопинг, но много малък шопинг. Но се ми е тая. Второто нещо е това нещо. Това е щипка. От DMA. Трябваше ми такава щипка, защото моята такава се щупи. Е такава прическа си правя с тях, където да. А пак третото нещо най-бейсик от този пазар. Бели чорапи. Много са бейсик. Но ми трябваха бели чорапи, защото имам гимнастика, там трябва да сме бели чорапи, дрън и не ми пукат. Но бейсик бели чорапи, това е. Очаквайте нови видеа. Чао!